същества. И всъщност не се чудех само за едно. Защо не всички българи ходят на театър? Някои не ходят, защото няма театър. Пречето им за селата е разбираемо. Позорището от заседанията на народните избранници уместно заменят всякакъв комедиен и трагичен сюжет. И се чуди обаче на един друг явен факт. Защо стотици българи се изчепкаха преди 2 седмици пред Народния театър и несвясни, и необразовани човеци пожелаха да отдадат иначе посредства на Опитайте се да изгледате, както не сте гледали на живо запис, някой от трите избора на първото все още заседание на първото ли Народно събрание. Те са наистина опозоряващи националната ни чест и чистотата на нравите и заветите на онези, които стояха в тези кресла преди 130 години. И доколкото знам историята, всъщност неразбирателството е един от основните белези на нашата народопсихология. Тук даже не се връщам към деленето на ниви, дворове по елимпелиновски сюжети, а на най-високо държавническо равнище. В края на 19 век, продължение на една година от 1886 до 1887 година, княжество България е в почти същата политическа ситуация. След великата епопея по защита на княжеството от сръбското нахлуване, настъпва остра поляризация на политическите сили. Оформя се силна русофилска партия. Симпатизират и много офицери. Русофили и русофоби вземат крайни позиции към личността на княз Александър I Български. 1886